Как да поръчам продукт по заявка? Всички продукти по заявка се отличават със статус по заявка. Натиснете бутон «Заяви», ако желаете да пристъпите към поръчка на такъв продукт. Забележете, че в страницата на продукта статусът за наличност е по заявка, което означава, че продуктът не е наличен на склад и не може да бъде поръчан чрез стандартна поръчка, а изисква да бъде заявен. Въведете желаното количество и натиснете бутон «Заяви». Ако желаете да пристъпите към поръчка на продукта, натиснете бутон «Виж по заявка». В тази секция ще намерите всички добавени от вас продукти по заявка. Важно е да се отбележи, че като гост не можете да финализирате поръчка на продукти по заявка. За да направите поръчка на продуктите по заявка, е необходимо да влезете в акаунта си. За вход в акаунта си използвайте имейл или телефон и паролата си. Ако нямате акаунт, но желаете да закупите продукта по заявка, може да се регистрирате от тук. Въведете име и фамилия, както и телефон за връзка с вас преди да изпратите заявката си. Изпратете заявката си, натискайки бутон «Изпрати заявка». Като потвърждение за успешно финализирана поръчка на продукти по заявка, ще получите входящ номер, както и копия с информация на посочения в акаунта ви имейл.